Остава, приятели, Ангел Фердинандов представя Ангел Фердинандов Фитнес. Днес видеото е за тежести и темпо. Кое от двете е по-важно? От личния ми опит сега ще говоря и искам да ви кажа, че наистина съм доста впечатлен от това, което се получи. Първо ще ви кажа, че съм виждал доста глупави, егоцентрични неща в залата, най-вече на лек пресата. Хората слагат огромни килограми и правят частични на частичните повторения. 1/5 от самото движение, от целият обхват на движение, който трябва да е от самото освобождаване на платформата, да пуснете хубаво максимално надолу и да върнете начална позиция. Те правят 1/5 от това движение. С 300 кг, с 500, след това стават, кефът се, рипат, гледат дали другите ги виждат, какво са направили. Тези, които разбират, се смеят. Другите, които не разбират, брат, браво, ево, супер си, много си як. Така, това се нарича трениране с егото, както сме си говорили, и скучваме го на страна. Лично аз правя с 200 кг преста, нормално си ги правях, усещах натоварване, но не кой знае какво. И прочетох една книга, знам го по принцип, принципа с темпото, бавно пускане и така нататък, но беше само за негативните. Но там пишеше да правиш 5 секунди негативни и 5 секунди позитивни движения. Демек, да речем, на лек пресата, негативното е надолу, защото задържате тежестта. И бутането нагоре е позитивното, за да върнете в начална позиция. Пускате надолу негативното 5 секунди, задържате малко в долна позиция 1 секунда и връщате в рамките на 5 секунди в начална позиция. И така правите 5-6 повторения с такава тежест, която ви позволява да направите 5-6 повторения. Като последното, тези първите две серии трябва да са до отказ, но последната и ако можете повече, правите докато откажат краката. Приложих този метод с 120 кг на лек пресата. Краката почнаха да треперят още от лек пресата. След това минах на бедреното разгъване по същия принцип. След това направих сгъване за задно бедро от лек и след това сгъване за задно бедро от седнало положение на машината. Същия принцип. 5 секунди сгъване, 5 пускане. Днеска е четвъртък. Правих краката в понеделник. Още имам огромна мускулна треска. Това, което се опитвам да ви кажа, тежестите са важни, но не са най-важно. Най-важното е темпото и техниката на изпълнение. Техниката трябва да е правилна и темпото. Какво е темпото? Времетраенето на едно повторение. В моят случай 10 секунди. 5 негативни, 5 позитивни движения. И натоварването е брутално. Пробвайте, намалете малко тежестта с нормалното, което правите и се опитайте по този начин да направите тренировката си. Без значение дали ще е за крака, за гърди, за гръб, за каквото да било. Фокусирайте се с тежест, която ви позволява да направите 5 повторения, но не до отказ. Последната, третата серия давайте до отказ на всяко едно упражнение. И повярвайте ми, ще усетите много голяма разлика и така ще има мускулен растеж. Също не забравяйте, че трябва да си дадете и почивка между самите тренировки. Достатъчна, за да се възстанови тялото. Не забравяйте, че когато натренирате много силно една мускулна група, вие товарите не само нея, но натоварвате цялата нервна система. И на следващия ден, ако тренирате дори да е друга мускулна група, която не сте тренирали, общо взето няма да сте на 100% отдадени да се натренирате добре на тази мускулна група, защото тялото още се възстановява от предишния ден. Затова тренировките една след друга винаги са лошо решение. Особено ако тренирате както трябва и се натоварвате максимално. Това е. Опитайте и ако пробвате, върнете си, напишете коментар как сте се чувствали след тренировката. Има ли по-добър ефект от вашата, която сте правили до момента? Надявам се да се видео полезен. Ако е така, знаете какво да направите. Ако имате нужда от треньор, онлайн или личен на място, може да се свържете с мен и да оговорим една първа безплатна тренировка.
До следващия път. И не забравяйте, когато всичко отиде по дяволите, вие отидете да тренирате.